предпразничната седмица радиоприемница ви среща с хора с интересни професии, такива за каквито мечтае всяко дете, локомотивен машинист, пожарникар, лекар, артист, музикант. И тъй като обикновено празниците се свързват с очакване, както и пътуване до носещи настроение, топлина и усмивки места, първият ни гост естествено е локомотивния машинист Ангел Алексиев. Той е този, който управлява парните локомотиви в БДЖ, като преди това ги реставрира. Така да се каже, връща усмивките в тях. Здравейте и добре дошли! Здравейте, вас! Разговора ни може да следите и на страницата ни bnr.bg/София и да видите кой е човека, който стои зад всичко интересно, което ни се случва, като се качим на влака, задвижван от парен локомотив. Сещате се за онези хубави звуци, които излизат от този локомотив и онова прекрасно усещане. Аз се замислих, че ние сме радиоприемница, вие сте локомотивен машинист. Какъв по-подходящ събеседник от това? За това ли мечтаехте, докато бяхте дете? Сбъдната мечта ли е тази професия? Мечта не може да се каже, тъй като в железниците попаднах, може да се каже, по случайност. По случайност приятели отидаха да учат след 8-ми клас в ЖП техникум и ние да не се разделяме от деца заедно, и аз с тях, и оттам тръгнаха нещата. Останах в системата, завърших военното училище, ЖП училище, и след това ми разпределиха по депата и оттам тръгна всичко. И колко време вече така? Еми, около 30 години без малко, без няколко месеца. И какво е усещането, когато ти караш влак? Значи усещането е като всяка работа. Носиш си отговорността, трябва да си свършиш работата точно, да няма проблеми, пътниците да стигнат от точка А до точка Б, всичко да е безаварийно, всеки да си е с... Ние като приключиме работния ден, да го приключим с удоволствие, пътниците с удоволствие да стигнат до крайната точка, особено сега по празниците. Това е най-голямото удоволствие от работата. А кога дойде тази идея да се захванете с парните локомотиви и да им вдъхвате нов живот? Ми през 2003-2004 година имах колегите, за съжаление не са между живите, които ме запалиха така. Дадаха ми книги най-вече, прочетах няколко книги, после ме включиха в една група за възстановяване на парни локомотиви с тях заедно. И оттам се запалих и започнах постепенно, поетапно. Съм възстановил до сега, имам 3 възстановени локомотива. И смея да твърда, че правя четвърти. Но още е рано да кажем, че е възстановен до край. Всъщност, кои са възстановените локомотиви? Баба Меца. Това е прословутата Баба Меца. Баба Меца, да. Отделно имаме възстановен локомотив. Той останал единствения представител на най-бързоходните парни локомотиви в България. За уния години 120 км в час максимална скорост. Той е възстановен и теснолинейката, която е възстановената между Септември и Добринище. Безспорно, едно от най-атрактивните влакчета в България. А вие сте карал сте тази теснолинейка? И съм я карал и съм участвал в възстановяването. И каква е тръпката, когато видиш нещо, което на практика вече изглежда като купчина желязо, като скрап, изведнъж отново да заживее свой живот? Значи, безспорно, адреналина е много висок. Тръпката е много голяма, особено в първоначалния момент, когато нещо, което не се е движило 50 години, гледаш го как тръгва отново. Тръпката е уникална, което си истина, истина. Но много труд трябва да стигне до там. Колко време? Ми различно. Сега, примерно, тая машинка, която в момента възстановяваме, вече ще станат близо 2 години, 2 години и половина. И имам още доста работа, за да се случат нещата до край. И кога намирате време за всичко това? Между управляването на влак, доколкото разбрах, вие сте и инструктор, т.е. младите, които идват, минават при вас. Значи, идват при нас млади момчета или готови машинисти от курсове, идват при нас и вече в процеса на работа ние ги предаваме нашите знания да се донаучат, което са пропуснали, следиме за тяхната работа. В принцип това ми е основната работа. И между основната работа, покрай основната работа, гледам да
движа и тия неща с локомотивите, с парните локомотиви, като, нали, съответно ми дават възможност и ръководителите моите не ме спират. Когато има нужда, примерно, да се изкарва локомотив за път, да се подготвя, съответно, моята работа, ако трябва да изпълнява някой колега, аз изпълнявам основно това с парните локомотиви. Разкажете ни историята на парните локомотиви в България. Ето, сега казахте, че сте възстановили три, очаква се четвърти да влезе в действие. Да. Значи историята като цяло, парните локомотиви, историята им е почти като на всички локомотиви, на всички парни локомотиви във всички държави. Имало е нужда от железопътен транспорт, започнало развитието, започнало да се внасят локомотиви в България, нали, парни. Най-интересно това, че има локомотиви, които парни локомотиви, които са произведени само единствено за нашата страна. Смисъл, характерни за определени участъци, както в случая 46-та серия 03, тази баба Меца. Тя е произведена специално за София, да вози тежки влакове с въглища между София и Перник. Тъй като профилът е тежък, големи нагорнища, много мощен локомотив, действително скорост не развива голяма. Това е интересното на нашите локомотиви. Много разнообразни серии има в България. Не са еднотипни локомотиви. Разбрахте, днес ни гостува локомотивния машинист Ангел Алексиев. Още за тръпката да караш влака и да управляваш парния локомотив, да го реставрираш, да му вдъхваш нов живот, ще разберете след минути в радиоприемница. Това е предаването Радиоприемница. Днес ни гостува локомотивния машинист Ангел Алексиев. Говорим си за тръпката да пътуваш с парен локомотив. Всъщност, кога и как човек може да му се случи такова преживяване и какво го прави толкова атрактивно? Атрактивното безспорно е, че такива локомотиви вече няма в редовна експлоатация. И като се появи това нещо, много хора, особено младите, никой не го е виждал в движение. Докато модерните, по-новите влакове, ежедневно, където, по телевизия, по нагарата, където ще да е, мога да го видиш. А това, като се излезне да пътува, атракцията безспорно е, че не са го виждали в движение младите хора. А и доста хора вече, това старото поколение, което ги е виждало ежедневно, това поколение малко хора, може би, идват да ги гледат локомотивите, като излезне да пътуват. Повечето хора са млади хора, хора, които не са го виждали. Атракцията е най-вече миризмата на въглища, парата, безспорно локомотивната свирка. Това са атракциите, които най-много така ги впечатляват хората. А вие колко човека така сте екипа, който, на който е поверен този влак? Основно локомотива сме трима човека. Основно. Има и други момчета, които по една или друга причина не са в системата или ако са в системата, нямат възможност да работят ежедневно като нас. И основно сме трима, които в София. Нали. Отделно имам колега в Горна Ряховица, който също се занимава почти ежедневно с това нещо. Той там има два локомотива в експлоатация. Един е на път, който в момента го реставрира. И в общи линии сме малко хората. В цяла България, ако сме 10 човека. А какви са предпочитаните маршрути? Значи, теснолинейката е един от най-предпочитаните маршрути, безспорно. Това е най-атрактивният маршрут. И факта, че най-високата гара на Балканския полуостров е Аврамово, значи хората, чужденците много добре познават нашите профили, нашите терени. Другия много атрактивен маршрут, където има участъци, по които автомобил даже не може да мине, само влак. Това е между Хасково и Кърджали, покрай язовир Студен кладенец. Там аз съм ходил многократно с парната машина, само единствено заради уникалните снимки, които се случват с съставите, с влаковете и така нататък. Предполагам, че това не е никак така ефтино изживяване. На българина може да му се случи по празници да си да преживее такава емоция, но пък ако искаме, можем да си поръчаме такова преживяване, нали? Значи, който желая, може да отиде в БДЖ, има отдел маркетинг, там се случват нещата,
от там нататък за цените аз не мога да кажа, защото не съм запознат, но, но който желае, който мисли, че има възможности, винаги е добре дошъл. Понеже споменахте, че така стана дума, че сте локомотивен инструктор, на какво учите младите си колеги? Какво се опитвате да им предадете, когато те дойдат и им предстои те да карат влак? При всички случаи моите момчета трябва да знаят, че трябва да понесат отговорността на машиниста. Машиниста, това е отговорност, това не е нищо друго. Трябва да понесат отговорността на машиниста, да свикват да понасят достойно, смисъл. Не като се случи нещо да казва, не съм виновен аз. Аз да се стане да каже, аз съм виновен или нещата стоят така или така. Просто това е най-важното, да понасят, да приемат отговорността такава каквато е. Да не се опитват да бягат от нея. И второто, което е да си харесват, ако си харесват професията, да я работят. Ако няма харесват, просто да няма мъчат, дето се казва. Това е основното. След малко продължаваме разговора в студиото. Ето ни отново в предаването Радиоприемница. За пътешествията си говорим днес. И то некакви да е пътешествия. За пътешествията с влак наш гост е локомотивният машинист Ангел Алексиев. Говорим си за парните локомотиви, за хората, които карат влака метафорично или в буквалния смисъл казано. Знаем, че в България, освен Баба Меца, другите атрактивни влакове са Корона Експрес, Витоша Експрес. Вие сте ги управлявали тия влакове, нали? Те са състав от атракционните пътувания, тези вагони. И какво е така, какъв е интересът към тия влакове? Какво знаете вие за тяхната история? Значи, първо те са, пак отиваме на това, че не са ежедневно използвани вагони, съответно, като се покажат на пътя и излезат на гарата, примерно, хората има любопитно. Това първото. Второто, което е, на хората има любопитно да видят, примерно, цар Борис, къде е пътувал, как се е возил, какво се е возил и така нататък. Те вагоните са действително много хубави отвътре. Аз съм ги разглеждал. И не на последно място е това, че това съм го чувал от чужденци, които са пътували с нас като туристи, че нашия влак Корона Експрес е може би по-скъп, отколкото Ориент Експрес, чисто антикварно. От гледна точка на това, че Ориент Експрес е реплика, нали, дубликати са вагоните, докато нашето всичко е оригинално, нищо не е променено. Дори и след ремонти в, нали, през определено време вагоните трябва да минават някакъв ремонт, дори и след ремонтите вагоните се запазват абсолютно автентични, без нищо да се преправя по тях и да се модернизира. Всъщност аз, доколкото знам, той цар Борис е бил доста запален по това да се вози във влак, пък и сам да го кара. Той е управлявал влак, безспорно има и разрешително да управлява пътнически влакове. Нали, тогава, на тези години, машинистите са били с разрешително за пътнически влак, за товарен влак и той имал разрешително да управлява пътнически влак. Поне по думите на мои стари колеги, с които съм имал честа да работя, за съжаление, пак ще кажа, не съм между живите, са ми казвали, че една от тези машини, които управляваме ние, които работят в момента, които са в експлоатация, една от тях е била образцов локомотив, а и цар Борис е ходил и е карал там също влакове с нея. Той е карал с много локомотиви, но един от тях е този, който е в депото в момента, който е възстановен за движение. А вашия любим маршрут кой е? Казахте ни предпочитаните атракциони. Вие докъде искате да пътувате? Значи за нас любим маршрут няма. За нас е важното, като дойде време за някакъв такъв влак, да свършим работа, всички да са доволни, ние да сме доволни, всичко да мине безаварийно. Може би на по-красивите места, както казах там около язовир Студен кладенец, за Момчилград, може би там, така като по-атрактивен маршрут, по-красиво е, просто природата е красива, Родопите все пак, може би там е така малко по като слабост този маршрут. Иначе за мен всички маршрути са абсолютно еднакви. И понеже предстоят празници, Коледа, Нова година, вероятно
ви се е случвало много пъти да не сте си вкъщи по време на Коледа, на Бъдни вечер? Случвало се много пъти. Дори предстоящата Коледа сега на 25 декември съм дежурен в депото. На 25 декември точно така съм дежурен по график. Ние си имаме график, съм дежурен в депото на Коледа. Как приема това семейството ви и въобще как минават вашите празници? Значи, за хора като мене, като нас, машинистите, няма шанс, като сме си избрали тази професия, няма събота, няма неделя, няма Коледа, няма Великден. Нощеска днеска също е едно и също понятие. Пада ти се да си на работа, отиваш и работиш. Дали е събота или неделя, дали е Коледа, работата си е работа. Трябва да се свърши точно. Отговорността си отговорност. Хората, които ги возиш, особено сега по празниците, казахме вече, искат да стигнат от точка А до точка Б без някакъв проблем да има, без, доколкото е възможно, без закъснение и така нататък. И това е. За нас празника си е празник тогава, кога сме вкъщи. Може да е след него, преди него, но по време на празника, ако сме на работа, сме на работа. А какви хора срещате по време на празниците, докато сте на работа? Значи ние основно срещаме колеги. Като се явяваме за работа, от работа срещаме с колеги. Контакт с пътниците нямаме кой знае какъв, нали, близък. Просто изгледаме по пероните, даже така малко адреналина се повишава, като гледаш хората с сакоите, знаеш, че е Коледа, знаеш, че е Нова година, малко по-така са нещата, не като в постоянното ежедневие, но в общи линии повече колеги срещаме по празниците и честиме празниците. Разликата от преди години, говориме при 30 години, когато съм започнал работа и сега, е, че сега имаме малко по-модерна техника, комуникация с мобилни телефони, мога да дигна се обада на семейството си честита новата година. Тогава нямаше такова нещо. Излизам или честита новата година предварително, или като се върна, зависи как идват нещата. Но много пъти е било сме на работа. Сега какво си пожелавате за следващата година? Преди всичко здраве за мене, за колегите, за семействата, за всички здраве. А като има здраве, всичко друго идва с... се намества и си идва по место. Аз ви благодаря за това гостуване. Локомотивният машинист Ангел Алексиев, гост днес в предаването Радиоприемница. Светли празници, макар и на работа. След това работата ще свърши и купона ще продължи. Абсолютно е така. Благодаря. Благодаря още веднъж. А след минути пък с Ана Попова ще ви разкажем за един маршрут, за който стана дума, за пътуване, което предстои на 22 декември с Родопската теснолинейка.